И здравейте, наши приятели! След толкова дълго спиране с качването на видеа в моя канал, от 10 месеца примерно не съм качвал, защото нямаше рецепти, които да ви покажа, защото все бързах да ги направя, не можах толкова бавно да станат, нямам време от училище, вкъщи, от вкъщи на училище, примерно излизам понякога, но нямам време да ви покажа някоя готина рецепта, но днес имаме възможността, за да ви покажем рецептите от моето тефтерче, което тук имам, с рецепти, които са предавани от поколения на майка ми, на баба ми, на леля ми и сега са предадени на мен. И търсим днес, ще правим класическо брауни, но без шоколад. Само с какаоша. Необходимите ви продукти, които ще ви трябват, са масло, краве масло, цена няма пока, цена просто Вълчев е една ванилия, бак пулвер, който ще ви трябва много мъничко от него, какао, месо, шоколад, захар, една чайна чаша и супена и чайна лъжичка, която също ще ви трябва за измерването на точните бройки. Брашно, което аз използвам, ще използвам сладкар на Топас Мел, т.е. София Мел. И за домашни сладкиши и печива. Ето това ще използвам аз. Две яйчица. Маслото, само да кажа, трябва да го загреете и да го разтопите. Трябва да го разтопите на водна баня, защото трябва да е разтопено вашето масло. Малко тук го полукъсах, защото исках да махна цената. Маслцето и най-важната част. Место и мъничко прясно мляко, което ще ни трябва половината, не много от половината. Първо, сега, начин на приготвяне, загрейте фурната на 180 градуса и намажете с мазнина, примерно дали ще е малко масълце или олио, квадратна тавичка. Това ще го направя, когато ще се върна, когато го направя. Извинявайте, просто много бързо говоря и трябва да правя